едно време лъвици и хъскита. Те се карали кой щеше да се къпи кръв или кръв да пие. Те са се карали, но не беше чак чисто. И така, вселена във вселена, в суша, в водата. Има много неща, за да се знае. И имат динозаври. С това се карат. Един ден се карали твърде дълго. Че динозавърът ги видя. После хъскитата са чули. Веднага са отишли във водата и се плували до другия бряг. Лъвиците се очудили. Даже и другото хъски го направи. Защото знае, че има нещо нередно. Те се избягали. Лъвиците са знали нещо глупаво. Че динозаврите не съществуват, но всъщност са. Те мислиха, че те спечелиха. Те се забавлявали в хубавата си вода. Топлата вода. Но когато динозавъра дойде, тогава се разбрали защо бягаха. И казаха, а тя спала. Тя бързо се измъкна, скочи. Тя се надявала тя да не умре. Но покоеше за нейния живот най-много. Тичала с хъскитата. После тя се събудила. Видяла динозавъра и във водата. Даже я задави до смърт. На смърт. Тиша във водата. Хванал я. Питал се. И после пак се опитва, докато не го хване. И най-накрая хвана. Сложил я на брега и търсил за още храна. Та се потопил във водата. Видял хъскита и един лъв. Дигнал се от водата и ревял. После те са забелязали, че той ги видял. Тичаха по-бързо. И динозавърът мислил да ги остави. Защото вече си има прачка. Тишо на разходка. Извън водата. Така. Упс. Чакайте хора. Така. Но дошъл и друг динозавър. Даже бил Тирекс. Кой? Да си почила там. Тирекса се забавляваше във водата. Знал, че дълбоко за него, затова се хваща тук по ръбовете. Видял вкусното хапване на другия динозавър. Решил да открадне малко, но казал, я да изям цялото. Не може да ме победи, казал си той. Започва да яде.
После отишъл във водата, защото другия динозавър идвал. Не е гледал какво от водата. Видял, че е хапано малко. Изненадал се. Започва да отиде във водата, но преди това видял Тирекса. Мислил го за мъртъв. Гледал го дали ще се движи. Чакал, седял си там, но изведнъж видял. Но тъкмо когато видя, го хапа. Остана без дъх. Както и Тирекса. Питал се напълно вътре, но Тирекса по-навън. Отишъл. Но така водата се разливаше. И при този момент динозавъра го хапа. И за съжаление, хората, които обичат тирексовете, това е много лоша история. Но хората, които обичат този динозавър, е добра история за тях. Този динозавър осъзнал, че има и други динозаври. Отишъл във водата, започна да яде. Но първо го е вдигнала. После видял, че лъвът е във водата и е оставил да се пече. Започна да яде Тирекса. После дойде един дракон. Чакайте, хора. Много обича да краде. Динозавърът забелязал сянката. Мислил да не обръща внимание. Но трябваше. Защото го бъднал. И хванал жертвата си, която не е наистина убил. Сложил го на брега така много добре, за да го хване и го хвана. Видял и други животни. Съборил хъскитата с него, но само един. После и другия. И най-накрая другата лъвица. Но не чак най-накрая. Опитал се, после с опашката. И после ги убия всички. Но не само този дракон беше тук, но и други дракони. Например, този и този. Влезат. И този. Знаете, и зачете отбъркнали? Ако знаете, вие сте късметли. И дракона после отишъл във водата, седнал върху Тирекса, после наистина е бил във водата, като морска кралица.
Така се издигна, че излезна от водата. Скрил се. Динозавъра се чуди къде е този изкапан дракон. Но наистина не беше скапан. Добре за тебе. И после търсил, но усетил топлина. Така изкопал и опържи се. И затова тези дракони са опасни.